специализирана полицейска операция за контрол на движението започва от тази нощ в област Шумен. Това съобщиха от пресцентъра на полицията. Целта на акцията е да се ограничат предпоставките за възникване на тежки катастрофи. От началото на годината до 30 май в страната са загинали 174 участници в движението по пътищата. По тази причина се планира засилено полицейско присъствие извън населените места, предимно по първокласни, второкласни, третокласни и общински пътища. Пътните полицаи ще следят за обезопасителни колани и каски, за неправилно изпреварване и за употреба на алкохол или наркотици от водачите. В рамките на полицейската операция, която ще продължи до полунощ на 5 юни, ще има контрол и на скоростните режими.